Искаме вашите природни ресурси, искаме вода, ако щем, защото България е на едно от първите места по износ на минерална вода. Само на един от изворите се бутилират над 50 вида минерална вода, защото нашите зрители знаят за златото и сме много вещи по тая тема, но всъщност ние тук на нашата територия се бутилират над 100 марки западни минерални води, които вашите зрители могат да влязат и да видят каква е концесионната такса. Таксата е 3 стотинки на кубик за минерална вода. 3 стотинки на кубик, т.е. можеш да бутилираш 2000 шишета от половин литър за 3 стотинки. Това получава държавата като концесионна такса. А ние си говорим за златото, нали? Защото в днешния век знаем борбата за вода каква е и представете си в един момент ние станем свръхзадлъжняла държава, ако сега сме на 25-28% така дълг към брутен вътрешен продукт, да станем на от порядъка на отличниците в еврозоната с 100% и нагоре. Франция, Германия, Гърция, Испания, Италия. Други държави, които са лидери в задлъжнялата еврозона, станем някъде средното ниво, ще ни поискат допълнително обезпечение със сигурност, защото така работи световната икономика. И по този начин вече ти можеш да държиш правителството буквално за ушите